Добър ден, скъпи сънародници в Белгия! Днес искам да разгледам една тема, която е изключително болезнена за много българи в Белгия и по принцип в чужбина. Става въпрос за така наречената свръхзадлъжнялост на лица. За фирми има отделни процедури. Много хора в условията на коронакризата загубиха работата си и се оказаха в положение, в което са затрупани от сметки и на вратата им чука съдия-изпълнител. Искам да ви обясня две процедури, от които бихте могли да се възползвате в Белгия. И двете процедури са под закона за частния фалит. 27 от 28 държави в Европейския съюз имат такъв закон. В момента България също разглежда такъв закон, вече е предложен. Но той е предложен още всъщност от миналата година, юни месец, и все още не е разгледан и не е гласуван. Да се надяваме, че в България подобни процедури ще бъдат в сила в много кратко време, което ще улесни живота на много българи. Напоследък в България излезе закона за 10 годишната давност на дългове на лица. В Белгия също има такава давност 10 години. Но в Белгия имат инструменти, с които не позволяват тази 10 годишна давност практически да бъде достигната. Затова тези от вас, които се интересуват от тези две процедури, за които ще ви разкажа, могат да се възползват от тях, но искам да ви кажа за и против на тези процедури, защото тези процедури се рекламират много широко от повечето институции и социални работници, адвокати и така нататък. Но не се казват в първия момент много от нещата, които в последствие излизат наяве при такова уреждане на дългове. Първата процедура, която искам да ви обясня, е така наречената процедура Schuldbemiddeling. Какво означава това? Това означава посредничество при уреждане на дългове. Тъй като има доста хора в страната, които не говорят езика и трудно се справят с администрацията си, много често са съветвани от социални работници в ОСМВ, в СПС, тези организации, които са заети с социална работа, да отидат и да намерят адвокат, който да им уреди процедурата Schuldbemiddeling, посредничество при уреждане на дългове. Ако не можете да си позволите такъв адвокат, ви съветват да подадете молба за така нареченото продела или безплатен адвокат, но за да получите такъв от съда, трябва доходите ви да не надвишават определена граница. Според това дали имате деца или нямате, какво е финансовото ви положение и семейното ви положение, тази граница е някъде между 1100 и 1300 евро, което се изчислява по индивидуален начин. Когато обаче ви се осигури такъв адвокат, при тази процедура Schuldbemiddeling, какво ще направи този адвокат? Той ще се свърже с институциите, всички от тези, които са ви изпратили фактури и не сте могли да платите, и месечно ще направи договорка да им плаща и ще направи договорка месечно да им плаща от вашите доходи някаква сума, която обаче да запазва също, да не бъде свръхвисока и да ви се запазят някакви доходи в домакинството да ви влизат. Какво обаче не ви се казва още в първия момент е, че всъщност лихвите продължават да текат. Което означава, че вие влизате в една процедура, която процедура е доста дълга, защото лихвите продължават да ви текат и тя може да продължи колкото време е угодно на този, който ви е направил тези фактури, след като той не се отказва от своите лихви. Освен което някои от процедурите вече са минали през
съдия-изпълнителска практика, там има начислени съдия-изпълнителски такси, които по същия начин не се приспадат при тази процедура. Или, да го кажа по друг начин, много простичко, ще ви оставят на мира, докато плащате примерно 20-30 евро на сметка всеки месец на който ви е издал фактурите, но ще продължи изключително дълго и ще платите доста пари. Ако направите това през адвокат, който адвокат е на свободна практика, т.е. нямате право на така наречения продел или безплатен адвокат, което е случая с много хора, имайте предвид, че този адвокат също има своя годишна такса. Подписва се договор с този адвокат и този адвокат, неговата такса годишна е не по-малка от 1000 евро. А има адвокати, които начисляват и много по-високи годишни такси. Когато сключите този договор с този адвокат и в един момент решите да се откажете от неговите услуги, имайте предвид, че той също може да предяви иск срещу вас за неустойка и да ви стане всъщност той кредитор също. Тоест да трябва да плащате и на него това, което не сте му платили като годишна такса. Така че тази процедура я препоръчвам на хора, които имат не толкова големи дългове, да кажем 2-3 хиляди евро. По простата причина, че в противен случай, ако имате много дългове, много високи дългове и имате деца и така нататък, тя не е подходяща. Тази процедура с 2-3 хиляди евро, примерно, дългове, ще ви осигури едно спокойствие, да не идва съдия-изпълнител вкъщи да ви описва мебелите, да ви продава на публична продажба мебелите и коли и каквото имате. Но пък от друга страна, не ви се спестява абсолютно нищо и вие си плащате това, което бихте плащали, ако нямате затруднения. Просто се отлага във времето. Така, сега преминавам към темата втора процедура. Втората процедура се нарича колективе Schulderegeling или колективно уреждане на дългове. Тази процедура е доста по-различна. Тя е съдебна процедура. Подава се молба в съда от такъв продел адвокат, безплатен адвокат или от свободен адвокат, т.е. адвокат на свободна практика, който не работи под системата Продео. Струва около 400 евро, които трябва да платите на такъв един адвокат, за да ви направи искането към съда и да сложи отзад всички сметки, които не можете да платите. Държавата рекламира това като услуга, която държавата ви прави. Как да го разтълкуваме това? Да, от една страна това е услуга. Защо? Защото когато депозирате всичките си сметки, такива, които са пресрочени, които са натрупали много лихви, съдия-изпълнителски такси и така нататък, съда ще приеме вашата молба, ако не сте извършили нищо незаконно, с което да ги предизвикате тези дългове, и ще ви назначи един адвокат, който се нарича Schuldbemittler. Този адвокат има функцията да ви пази. Тоест, той се явява ваш пазител. Този адвокат прави в рамките на 1 година, след като получите разрешение от съда за такава процедура, прави запитване до всички ваши кредитори за периода, за предишния период, за който сте натрупали дълговите до датата, на която съда ви е разрешил тази процедура. Събира сметките, прави искане до тези, които са ви издали тези сметки, до кредиторите ви, и им казва така: вижте, в рамките на 5 до 7 години ние ще ви плащаме каквото можем, но трябва да се откажете от вашите лихви и съдия-изпълнителски такси, които са натрупани
след датата на издаване на съда, на решението от съда, също отпадат. Тоест, чистата сума се поставя в един списък и този списък се дава на съда за одобрение. Съда одобрява този списък, нарича се Minderlijke aanzuiveringsplannen. И по този списък вашият така наречен пазител, schuldbemiddelaar, т.е. адвокат уреждащ вашите дългове, ще плаща веднъж годишно някакъв процент от това какво е постъпило по неговите сметки от ваши доходи. И така в рамките на 5 до 7 години, ако нямате къща или апартамент, или някакъв изобщо имот или някаква скъпа кола, остатъка от тези дългове ще отпадне. Тоест на 5-та или на 7-та година вие ще бъдете освободен от всички тези дългове, те ще бъдат зачеркнати. Но внимавайте, ако става въпрос за банки, все още една година след приключване на това съглашение с съда, ще бъдете на черния списък на банките, докато изчезне напълно цялото ви досие. Тоест, какво се случва след като получите разрешението от съда? Отивате при този адвокат, правите среща и този адвокат ви прави един списък на всички ваши късни разходи, които той одобрява. Примерно обаче, ако имате телефон 100 евро на месец, той може да каже, ще бъде 50, защото 100 евро за месец за телефон е твърде много. И този адвокат на база това дали имате деца или нямате, дали живеете заедно с някого или сам, ви прави едно изчисление, след като опише всички разходи и се споразумява с вас, вие да прихвърляте всичките си доходи, но не доброволно, а да задължите вашия работодател или ако вземате обезщетение за безработица от РВА или какъвто и да било друг доход, например инвалидни пенсии, изобщо всякакви доходи, да уведомите тези ваши работодатели или го прави той. Всички доходи, които трябва да постъпят към вас, да постъпват по неговата сметка, която той отваря на ваше име. Това са едни специални сметки. И доходите ви постъпват на тази сметка. От тази сметка всеки месец самия адвокат или негов асистент плаща примерно наем, ток, вода. Нещо, ако има свързано, ако работата ви е свързана с движение, разходите по колата ви, ако е абсолютно задължително да имате кола. И остатъка от парите остава на неговата сметка. За вас се заделя от опит, знам с клиенти, между 200 и 400 евро на месец, да го кажа, джобни пари. Тоест, това са парите, с които ще разполагате извън това съглашение. Такъв един списък ще ви покажа и може да видите в следващия пост отблизо. Ето на този списък, примерно, този човек получава 200 евро джобни пари. Всички останали разходи, които са счетени за необходими, се плащат от този адвокат. Излишно е да казвам, че много хора се възползват от тази процедура и работят на черно, защото всичките им доходи на бяло отиват по сметката на адвокат. Това обаче, което не ви се казва, значи до тук говорихме за това т.е. спират да текат лихви, спират всякакви съдия-изпълнителски такси, оставен сте на мира за период от 5 до 7 години. И на края на този период досието ви е напълно изчистено. Това, което обаче, както казах, не ви се казва в началото е, първо, че ако имате имоти, трябва да се изплати абсолютно всичко този
списък, който съда е одобрил. Т.е. ако имате 40 000 евро примерно задължение или 20, вие трябва да ги изплатите до края на 5-та или 7-та година до последния цент. Ако имате жилище или някакви имоти, т.е. ако имате 2 имота, единият задължително ще бъде продаден. А ако имате един имот и плащате повече от 600 до 700 евро на месец кредит, този имот най-вероятно ще бъде продаден и ще ви се наложи да наемете жилище до около тази сума на месец. Тоест, ако сте си купили скъпа къща и трябва да плащате 1200 евро на месец кредит, тази къща ще бъде продадена и вие ще трябва да минете под наем, за да се спестите ни 400-500 евро за кредиторите ви. Същото се отнася и за всички разходи, които не са съгласувани с този адвокат. Тоест, за всякакви по-големи покупки, вие реално трябва да искате пари от този адвокат и ако той реши, че това не ви е нужно, такива пари от собствените ви доходи до края на 5-та или 7-та година не ви се разрешават. Тоест, нормално процедурата е 5 години, но може да бъде и 7, ако имате имот и искате да изплатите този списък до края, за да си освободите имота. Другото, което не ви се казва, е, че в началото на тази процедура, т.е. след първата година, този така наречен адвокат отделя от вашите пари поне 2000 евро и иска от съда разрешение годишната му такса, която е 1000 евро, плюс още 1000 за работата, която е свършил по пращането на писма и това, че е комуникирал с вашите кредитори. След това таксата става около 1000 евро на година и при самото приключване ви струва отново 2000 евро. Тоест, тази процедура изобщо не е услуга от държавата, ами за много адвокати си е чист бизнес. Сметнете го, 5 години по 1000 евро са 5000 евро и още 2000 евро в началото и в края, това са 7000 евро. Тоест, за 5 години вие плащате 7000 евро, за 7 години плащате 9000 евро на този адвокат, за да ви привежда всеки месец джобните и да плаща няколкото сметки, които сте се оговорили да плащат. Междувременно обаче какъв подводен камък има? Всички сметки, които идват след датата на даване на разрешение от съда и адвоката откаже да плаща, защото не са в плана, в който сте направили, т.е. така нареченото опрощаване за стари дългове, новите дългове се разглеждат от адвоката и ако той откаже да ги плаща, остават пак за ваша сметка, което дава възможност на съдия-изпълнители, независимо че сте в такава процедура, пак да се доближат до вас за новите сметки. Тоест много внимателно трябва да действате, ако решите тази процедура да ползвате, защото, примерно, карате кола, имате глоби, глобите не влизат в този списък. Тоест, вашия адвокат ще ви каже, не знам, оправяйте се. Искайте от роднини, от приятели и така нататък, но в съглашението има една клауза, в съглашението със съда, което сте подписали за тази процедура, че нямате право да правите нови дългове. Тоест, реалността е, че много често тази клауза хората я нарушават, защото няма как. Не всички разходи влизат в този списък, който адвоката е направил в началото и където вие сте се подписали, че сте съгласни с този списък. Примерно решите да си купите нов телефон, това е абсурд. Иска се разрешение от адвоката и ако той счете, че това е лукс за момента, няма как да си купите нов телефон. Или ще бъде отпусната някаква дребна сума, която е за
съвсем евтин телефон. Тоест, това са подводните камъни, които тези две процедури предлагат. Както казваме ние българите, безплатен обяд няма. Но имайте предвид, че при такава една процедура, колкото по-голям е дълга, толкова и колкото пари е успял да върне вашия дългов посредник, този адвокат, който е ваш защитник, назначен от съда, се начислява процент, който адвоката получава, защото е успял да върне тази сума пари на кредиторите. Тоест, освен таксите, има и такъв допълнителен процент. В много от случаите няма нужда да се ходи на адвокат за първата процедура, която е Schuldbemiddeling, т.е. колективно уреждане на дългове. Ако не можете да си позволите адвокат, може да потърсите така наречените продео адвокати, безплатни адвокати за това. Но ако доходите ви с 1 цент го наскачат, моя съвет е: не ходете при такива адвокати на свободна практика, по простата причина, че това е елементарна договорка с кредиторите ви, която може да се направи и от достатъчно грамотен човек, който да се свърже с тях и в писмен вид да изготви съглашения с тях и месечно да разплаща сумите, които трябва да се разплащат. Т.е. договорени са да се разплащат. Аз лично не виждам ползата от това годишно 1000 евро да отиват, точно казано, в кофата за буклук, защото това е нещо, което може да се направи веднъж и ако човека е достатъчно съвестен и всеки месец спазва това, което е договорено, той може да го прави и сам или с помощта на някой, който е достатъчно грамотен, пише, чете езика и се справя с администрацията. Ако изпадне в затруднение човек, винаги е възможно да се върнем към кредиторите и да кажем: вижте, в момента човека има затруднение, 3 месеца молим да ни направите отсрочка, ще можем да продължим да плащаме от еди кой месец. Тоест, това е една процедура, за която ако продължи 2-3 години, няма нужда 2-3 хиляди евро да даваме на адвокат, който реално върши тази работа веднъж и след това единствено трябва да се спазват уговорките. Трябва да кажа, че някои асистенти в ОСМВ-то правят това или в СПС, в френската част, но тези асистенти може да ги имате само ако сте социално слаб, като доходи. Хората, които работят и са натрупали по една или причина дългове, нямат право на такъв асистент. Често нямат право на продел адвокат и се налага да се обръщат към адвокат на свободна практика. Пак казвам, безплатен обяд няма. В един момент, ако решите да се откажете от него, ще му дължите и годишната такса, която още 1000 евро, която най-вероятно той в началото е подписал с вас споразумение, че ще му дадете. Тоест, ако той е подписал споразумение за 3 години с вас, че ще ви бъде дългов посредник, вие му дължите 3000 евро. Ако решите утре да смените този адвокат, тези 3000 евро вие му ги дължите. Надявам се да съм ви дала точната информация като българка на българи, с цел да ви помогна. Ако искате съдействие по първата процедура, мога да ви окажа такова. За втората процедура мога да ви помогна да се направят документите, да се съберат сметките, да се опишат в един списък и реално това се прави или чрез адвокат в съда, или можем и сами да ги подадем. Тоест всеки един човек сам може да поиска от съда тази процедура с помощта на някого и съда ще определи след това този въпросен адвокат-защитник или така наречен дългов посредник,
но по процедурата колективно уреждане на дългове. Казах ви разликите в двете процедури, казах ви и подводните камъни. Преценете много добре, втората процедура е за хора, които имат много дългове. Тоест, аз бих посъветвала българите, които имат над 4-5 хиляди евро дългове, примерно 10, 15, 20, те да се възползват от нея, защото ако нямате имот, в края на тези 5 години този дълг напълно ще е отпаднал, но реално погледнато, ако имате една заплата от 1500-600 евро на месец и 500 евро могат да се отделят месечно за кредиторите, вие за 2 до 3 години ще можете да си върнете дълга, ако примерно е 15 000 евро. Не е нужно да останете 5 години в процедурата, не е нужно да останете 7 години в процедурата. Това при условие, че нямате имот, за който плащате повече от 500-600 евро до 700 кредит. Вие сами можете да прецените коя процедура е по-подходяща за вас. Имайте предвид, че по всяко време можете да поискате от съда да прекрати тази втората процедура. Каква е опасността обаче? Да се върнат обратно кредиторите ви и да кажат: да, добре, само че сега си искаме ние пълната сума, плюс лихвите до днешния ден. Тоест, ще се върнете в изходна точка и пак ще бъдете съсипани с лихвите, таксите и така нататък. Затова трябва да го премислите много добре, преди да решите коя от двете процедури е подходяща за вас. Ако желаете помощ, мога да ви помогна. Дала съм ви телефон и имейл адрес. Надявам се, че в условията на корона кризата това е много ценен съвет за вас. В момента и България, както казах, разглежда този закон. Ако бъде прият до година, това означава, че българи, които са напуснали страната, защото имат много дългове в България, могат да се върнат обратно в страната и да поискат същата процедура в България. Но трябва да внимавате, това не се отнася за хора, които в рамките на 5 години назад са продали фирми или имоти и са стигнали до това положение на свръхзадлъжнялост поради свои собствени действия. Тоест съда го разглежда и ще ви откаже, ако това е така. Тоест, имали ли сте фирми, имали ли сте дивиденти от фирмите и взели сте ги в рамките на предните 5 години, вие автоматично отпадате от класацията за тази процедура. Ако имате нужда от допълнителен съвет, може да ме потърсите по имейл или по телефон. В другия пост, в следващия пост ще сложа няколко снимки с наименованията на тези процедури. Който се интересува, може да ги разгледа и съответно можем да си оговорим консултация за повече информация. Приятен ден ви желая и бъдете здрави!